ओम नमो भगवते वासुदेवाय, ओम नमो भगवते वासुदेवाय। नारायणं नमस्कृत्य नरं चैव नरोत्तमं देवीं सरस्वतीं व्यासं ततो जयमुदीरयेत्। श्रीमद्भागवतं 10 песен 13 глава текст 59. Тогава, гледайки във всички посоки, Бог Брама видял Вриндавана пред него с много дървета, които били средство за живеене за жителите и които били еднакво удовлетворителни във всички сезони. Пояснение. Джана, Дживия, Друма, Кирнам. Дърветата и растителността са важни и те дават щастие през цялата година във всички сезони. Такава била подредбата във Вриндавана. Не само в един сезон дърветата били доставащи удоволствие, а в друг не. По-скоро те доставили радост във всички сезони. Дърветата и растителността създавали истински средства за съществуване, препоръчени за всички. Сарва кама дхуга махи. Дърветата и растителността, на не индустрията, предоставят истински средства за живот. 60. Вриндавана е трансценденталната обител на Бога, където няма глад, нито жажда, нито гняв. Въпреки че естествено са враждебни помежду си хората и дивите животни, живеели там заедно в трансцендентално приятелство. Пояснение. Думата Вана означава гора. Ние се страхуваме от гората и не отиваме там, но във Вриндавана горските животни били като полуголове, защото те нямали завист. Дори в този материален свят, в гората, животните живеят заедно и когато те отидат да пият вода, те не атакуват никой. Завистта се развива, тъй като заради желанието за сетивно наслаждение. Но във Вриндавана няма сетивно наслаждение, защото единствената цел е удовлетворението на Кришна. Дори в този материален свят, животните във Вриндавана не завиждат на садху, които живеят там. Садху имат крави, които доставят мляко и на тигрите, казвайки: ела и вземи малко мляко. Тази завист и злоба са непознати във Вриндавана. Това е разликата между Вриндавана и обикновения свят. Ние сме ужасени да чуем как името на Вана, гората, но във Вриндавана няма такъв ужас. Всеки там е щастлив, като удовлетворява Кришна. Кришна от кирта на Гана, нарта на Парао. Дали Госвами или тигър или друго свирепо животно, работа на всички била една – да удовлетвори Кришна. Дори и тигрите са също предани. Това е специфичното качество на Вриндаван. Във Вриндавана всеки е щастлив. Теленцето е щастливо, котката е щастлива, кучето е щастливо. Човек е щастлив. Всички. Всички желаят да служат на Кришна по различен начин. И така няма завист. Някой може да си помисли, че маймуните във Вриндавана завиждат, тъй като те създават проблеми, като крадат храна. Но във Вриндавана ние виждаме, че маймуните ги оставят да си вземат масло, което самият Кришна им раздава. Кришна лично показва, че всеки има правото на живот. Това е животът във Вриндавана. Защо аз трябва да живея, а ти да умреш? Не, това е материалният живот. Жителите на Вриндавана мислят, което Кришна го дава, нека да го разделим като прасад и да го ядем. Това е менталитетът. Този менталитет не се появява изведнъж, но той постепенно се развива с Кришна съзнание.
чрез садана, човек може да достигне до това ниво. В материалния свят някой може да събира пари по целия свят, за да разпространява безплатна храна. И въпреки това, тези, на които храната е дадена, може да не се чувстват, може дори да не го оценят. Стойността на Кришна съзнание обаче ще бъде постепенно оценена. Например, в една статия за храма на Хари Кришна, движението в Дурбан, Южна Африка, Дурбан пост публикува: всички предани тук са много активни в служенето на Бог Кришна и резултатите са очевидни. Щастие, добро здраве, умиротворение и развиване на добри качества. Това е природата на Вриндаван. Храба бакта се като махат гунаха. Без Кришна съзнание щастието не е възможно. Някой може да се бори, някой може да се опитва, но няма да постигне щастие. Затова ние се опитваме да дадем на човешкото общество възможността за малко щастие. Добро здраве, умиротворение и всички добри качества чрез съзнание за Бога. 61. Тогава Бог Брама видял абсолютната истина. Този, който е без втори, който притежава пълно знание и който е безграничен, приел ролята на дете в семейството на пастири, стоейки сам, също както преди, с хапка храна в ръката, търсейки пастирчетата и приятелите си. Пояснение. Думата Агадха Бодхам означава изпълнен с безгранично знание. Е много важна в този текст. Знанието на Бога е безгранично. И затова никой не може да достигне там, където завършва. Също както ние не можем да измерим океана. С нашите възможности на интелигентността, какви са нашите възможности на интелигентността в сравнение с огромната шир на океана. В моето пътуване до Америка, колко незначителен беше този кораб, като кибритена клечка насред океана. Интелигентността на Кришна наподобява океана, защото ние не можем да си представим колко огромна е тя. Най-добрият начин за това е да се отдадем на Кришна, да не се опитваме да измерим Кришна. Думата Адвайам означава без втори. Също е важна. Тъй като Брама бил повлиян от маята на Кришна, той си мислил самия за върховен. В материалния свят всеки си мисли: аз съм най-добрия в този свят. Аз знам всичко. Или си мисли: аз, защо аз трябва да чета Бхагавад Гита? Аз знам всичко. Аз имам мое собствено обяснение. Брама обаче могъл да разбере, че върховната божествена личност е Кришна. Ишвара Парама Кришна. Едно от другите имена на Кришна за това е Парамешвара. Сега Брама видял Кришна, върховната божествена личност, появил се като пастирче в Вриндавана, и който не демонстрирал могъществото си, но стоял като невинно момче с малко храна в ръка, скитайки се, за да открие със своите приятели пастирчета, теленца и крави. Брама не виждал Кришна като Чатурбхуджа, върховният на Нараяна. По-скоро той виждал едно невинно момче. Въпреки това, той могъл да разбере, че въпреки че Кришна не демонстрирал своето могъщество, той бил същият върховен бог. Обикновено хората не оценяват някой, докато той не покаже нещо удивително. Но тук, въпреки че Кришна не проявявал нищо удивително, Брама могъл да разбере, че същата удивителна личност присъствала като обикновено дете
въпреки че той бил господарът на цялото творение. Така Брама се молил: Говиндам Ади Пурушам Тамахам Баджами. Ти си изначалната личност, причината на всичко. Аз ти отдавам почита си. Това е била неговата реализация. Тамахам Баджами. Това е необходимо. Ведешо Дурлабам. Не можем да достигнем Кришна само чрез ведическо знание. А Дурлабам Атма Бактал. Но когато станем предани, тогава можем да го осъзнаем. Брама затова станал предан. В началото той се гордеял, че е Брама, богът на Вселената. Но сега той е разбрал. Тук е господарят на Вселената, а аз съм просто негов незначителен представител. Говиндам Ади Пурушам Тамахам Баджами. Кришна играл като актьор на сцена. Тъй като Брама имал някаква фалшива гордост, мислейки си, че е постигнал голяма сила, Кришна му показал неговата истинска позиция. Подобен инцидент се случил, когато Брама отишъл да види Кришна в дварък. Когато пазачът информирал Кришна, че Брама е пристигнал, Кришна попитал: кой Брама? Попитай кой Брама? Пазачът се върнал с въпроса и Брама бил удивен. Има ли друг Брама освен мен? Помислил той. Когато пазачът казал на Кришна: това е четириръкия Брама, по-Кришна каза: о, четириръкия, извика и другите, покажи му. Това е позицията на Кришна. За Кришна четириръкия Брама е незначителен. А какво да говорим за, в кавички, четириглавите учени. Материалистите учени мислят, че въпреки, че тази планета има много богатства, всички други са пусти. Тъй като те просто размишляват, а това е тяхното научно заключение. Но от Бхагаватам ние може да разберем, че цялата Вселена е заселена с живи същества навсякъде. Грешка е на учените, че макар те да не знаят всичко, те погрешно насочват хората, като се представят за учени, философи и хора на знанието. 62. След като видял това, Бог Брама бързо слязал от своят лебед, паднал като златна пръчка и докоснал лотосовите нозе на Бог Кришна с върха на своите корони. Отдавайки своите почитания, той скъпал нозете на Кришна с водата на своите сълзи от радост. Пояснение. Бог Брама отдал почитание като пръчка, тъй като и тъй като цвета на Брама е златист, той изглеждал като златна пръчка, лежаща пред Кришна. Когато някой падне пред повиш, също като пръчка, той отдава неговото отдаване на почитание се нарича дандават. Данда означава пръчка, а ват като. Не само трябва да казваме дандават, а по-скоро трябва да се поклоним. Така Брама се поклонил, докосвайки с своите глави лотосовите нозе на Кришна, и той плачал в екстаз. И това било считано за абишека, церемония за къпане на лотосовите нозе на Кришна. Този, който се появил пред Брама като човешко дете, бил всъщност абсолютната истина, парабрахман, брахмити, параматмити, багаваните, шабдите. Върховният Бог е Наракрити. Това е, той наподобява човек. Той не е четириръг, чатурбаху. Нараяна е чатурбаху, но върховната личност наподобява човешко същество. Това е също потвърдено в Библията, където се казва, че човекът е направен по подобие на Бог. Бог Брама видял, че Кришна в неговата форма на пастирче бил парабраман, източникът на всичко. Но сега той се появил като дете, скитащо се из Вриндавана с
Ръче храна в ръката си. Удивен бог Брама бързо слязал от своят лебед и паднал с тяло на земята. Обикновено полубоговете никога не докосват земята, но бог Брама доброволно изоставил гордостта си като полубог и се поклонил до земята пред Кришна. Въпреки че Брама бил имал по една глава всяка посока, той доброволно положил всичките си глави на земята и докоснал нозете на Кришна с върха на своите глави. Въпреки че неговата интелигентност работи във всяка посока, той отдал всичко пред момчето Кришна. Казва се, че Брама изкъпал нозете на Кришна със сълзите си. И тук думата Суджалай означава, че неговите сълзи били пречистени. Щом присъства бхакти, всичко се пречиства. Сарво пади винирмуктам. Затова плачът на Брама бил форма на бхакти анубхава или трансформация на трансцендентална екстатична любов. 63. Ставайки и покланяйки се отново и отново в нозете на Кришна, за дълго време бог Брама си спомнял пак и отново величието на Бога, който току-що видял. Пояснение. Както се казва в една молитва, Шрутим апарей смрити митарей, Бхаратам анне баджанту бхавабхитаха, Ахам иханандам банди, Яся линде парам брахма. Нека другите изучават ведите, смрити, Махабхарата, страхувайки се от материалното съществуване. Аз ще обожавам Нанда Махарач, в чийто двор лази върховния браман. Нанда Махарач е толкова велик, че Парабхарам лази в неговия двор и затова аз ще обожавам него. Падявали 126. Брама бил паднал на земята в екстаз поради присъствието на върховната божествена личност, който наподобявал обикновено дете. Брама бил естествено удивен. Затова и с пресекващ глас той отдал молитви, разбирайки, че тук се намира върховната божествена личност. Тогава, ставайки постепенно и избърсвайки очите си, бог Брама погледнал Мукунда. Брама с наведена глава и ум съсредоточен и треперещо тяло, много смирено започнал с подбрани думи да отдава молитви на бог Кришна. Пояснение. Брама, изпълнен с радост, започнал да плаче и той окъпал лотосовите нозе на Кришна със сълзите си. Отново и отново той падал и ставал и си спомнял за удивителните дейности на Бога. След като отдал за дълго време почитание, Брама се изправил и избърсал очите си с ръце. Шива Вишванат Чакравати Такура коментира, че думата лочене означава, че с двете си ръце той избърсал двете очи на всяка от главите си. Виждайки Бога пред него, Брама започнал да отдава молитви с голямо смирение, внимание и респект, уважение. Така завършват коментарите на Бхакти Веданта към 10-та песен, 13-та глава на Шримад Бхагаватам, озаглавена Открадването на момчетата и пастирчетата от Брама. Това са последните коментари, които Шрила Прабхупад дава преди да напусне този свят. Ноември месец 1977 година. И следващата глава, която ще започнем, да четеме превеждана и коментирано от неговите ученици.
14 глава. Молитвите на Брама към Бог Кришна. Тази глава описва молитвите на Брама, които той отдал на Бог Кришна, известен като Нанда Нандана. За негово удовлетворение Брама първо възхвалил красотата на трансценденталните крайници на Бога и после заявил, че неговата изначална идентичност на сладост е още по-трудно да бъде разбрана от, дори от неговото могъщество. Единствено чрез процеса на предаността, на слушането и възпяването на трансценденталните звуци, получени от ведическите авторитети, човек може да осъзнае върховната личност. Безплодно е да се опитваме да разберем Бога чрез процесът извън възможността на ведически, извън този дарен от ведически авторитет. Тайната на върховната божествена личност, който е вместилището на безгранични духовни качества, е невъобразима. Още по-трудно е да се разбере дори от безличният върховен. Така, само по милостта на Бога човек може да разбере неговата слава. Накрая, разбирайки това, Брама укорил собствените си действия и потвърдил, че Бог Кришна, крайният подслон на Вселената, е собственият баща на Брама, изначалният Нараяна. По този начин Брама помолил за прошка от Бога. Брама тогава възхвалил невъобразимото могъщество на върховната божествена личност и описал начините, по които Брама и Шива се различават от Бог Вишна. Причината, поради която Богът се появява в различни форми на полубогове, животни и така нататък. И вечната природа на забавленията на божествената личност. Временността на материалния свят. Знаейки, че върховната личност, познавайки върховната божествена личност наистина, индивидуалната душа може да постигне освобождение от оплитането. В действителност обаче и освобождението и оплитането са недействителни, тъй като само от гледна точка на обусловеното живо същество, това обвързване и освобождение са създавани. Мислейки за личностната форма на Бог Кришна като илюзорна, глупаците отхвърлят лотосовите мимозе и търсят някъде другаде, за да открият върховното себе. Но трудността на тяхното търсене е очевидно доказателство за тяхната глупост. Просто няма начин да бъде разбрана истината за върховната божествена личност без неговата милост. Достигайки до това заключение, Бог Брама анализирал голямото щастие на жителите на Враджа и тогава лично пожела да се роди дори и като тревичка, храст или растение. Наистина, домовете на жителите на Вриндавана не са затвор на материалното съществуване, но по-скоро са обителта, за която която завиждат гяните и йогите, на която завиждат. От друга страна, всеки дом без връзка с Бог Кришна е всъщност сътворническа клетка на материалното съществуване. Накрая Брама отдал цялото си себе в лотосовите нозе на върховния Бог и възхвалявайки го отново и отново, го заобиколил и си тръгнал. Бог Кришна тогава събрал животните, които Брама откраднал и ги завел до брега на Ямуна, за да пият вода, където пастирчетата се обядвали. Същите приятели, които присъствали преди да бъдат взети от Брама, стояли там. Благодарение на силата на илюзорната енергия на Кришна,
изобщо не разбрали какво се е случило. Така, когато Кришна пристигнал с пасилищата, момчетата му казали: «А, върна се толкова бързо! Браво! Докато теб те нямаше, не можахме изобщо да се храним. Ела да едем!» Смеяйки се на думите на пастиричетата, Бог Кришна започна да говори и да се храни в тяхното общуване. Докато е дял, Кришна отбелязва на своите млади приятели кожата на питона. И момчетата си помисли: Кришна току-що уби тази ужасна змия. Наистина, по-късно те разказали на жителите на Вриндавана тази случка с убиването на демонът Ага. И така пастирчетата описали забавленията, които Кришна е извършил своята баля възраст на 5 години. Въпреки че той вече бил в възрастта си Пауганда след 6, от 6 до 10. Шукадев Госвами завършва тази глава, като обяснява как гопите обичали Бог Кришна повече, отколкото обичали своите собствени синове. Текст 1. Бог Брама каза: «Мой скъпи Господи, Ти си единственият обожаем Бог, върховната божествена личност, и затова отдавам смирените си почитания и молитви, само за да Те удовлетворя. О, сине на царя на пастирите, Твоето трансцендентално тяло е света на свеж облак, Твоите дрехи са блестящи като светкавицата и красотата на Твоето лице се усилва от обиците Ти гунджа и перото от паун в косите Ти. Носейки гирлянди от различни горски цветя и листа и държащ пръчка, рок и флейта, Ти стоиш красиво с хапка храна в Твоята ръка». Пояснение. В предишната глава Брама, Творецът на Вселената, се опитал да обърка върховната божествена личност по Кришна, като открадне неговите приятели и теленцата. Чрез малка проява на мистичната си сила на Кришна, Брама самият бил напълно объркан и сега с голямо смирение и преданост той отдавал своите смирени почитания и молитви на Бога. Думата Кавала в този текст се отнася до хапка от ориз, смесен с йогурт. И Кришна го държал в своята лява ръка. Според цената на Госвами, Богът държал пастирска пръчка и рок от биво от лявата му страна на ръката и неговата флейта била поставена в пояса. Красивия млад Кришна, накичен с различни и украсен с различни цветни горски минерали, проявявал богатства много по-велики от тези във Вайкунта. Въпреки че Брама виждал безброй четирилки форми, е видял безброй четирилки форми на Бога, сега той се отдал в лотосовите нозе на двурката форма на Кришна, който се появил като син на Нанда Махарадж. Брама отдал своите молитви на тази форма. 2. Мой скъпи Господи, нито аз, нито някой друг може да измери могъществото на Твоето трансцендентално тяло, което е показало такава милост към мен и се появява само за да изпълни желанията на Твоите чисти предани. Въпреки че моят ум е изцяло потопен от материални дейности, аз не мога да разбера Твоята личностна форма. Сега, как е възможно да разбера щастието, на което Ти изпитваш в себе си? Пояснение. Кришна, върховната божествена личност, първи том,
глава 14, Шрила Прабхупада обяснява, че в този стих Бог Брама изразява следното чувство на молитва. Твоето появяване като пастирче е заради твоите предани. И въпреки, че аз съм извършил оскърбление в твоите лотсови нозе, като откраднах от теб кравите, момчетата и теленцата, аз мога да разбера, че сега ти показваш, ти ми даваш твоята милост. Това е твоето трансцендентално качество. Ти си много привързан към твоите предани. И въпреки твоята привързаност към мен, аз не мога да оценя могъществото на твоето тяло, твоите дейности. Тогава трябва да разберем, че аз, Брама, върховната личност, тази вселена, не мога да оценя детското тяло на върховната божествена личност. Тогава какво остава за другите? И ако аз не мога да оценя духовната енергия на твоето детско тяло, тогава какво аз мога да разбера за твоите трансцендентални забавления? Затова, както се казва в Бхагавад Гита, всеки може да разбере малко от трансценденталните забавления. Всеки, който може да разбере малко от трансценденталните забавления, появяване и напускане на Бога, незабавно става достоен да влезе в царството на Бога, след като напусне материалното тяло. Това твърдение потвърдено в Ведите, където се казва, чрез разбирането на върховната божествена личност, човек може да преодолее повтарящите се раждане и смърт. Затова аз препоръчвам, че хората трябва да не се опитват да те разберат с тяхното умозрително познание. Когато Брама не зачел върховната позиция на божествената личност, Бог Кришна първо го объркал, като проявил собствената си трансцендентална сила. Тогава, като направил своя предан Брама, сигурен Кришна му дал личната си аудиенция. Според Шрила Вишванатха Чакравати Такур, трансценденталното тяло на Бога може да действа чрез своите пълни разширения, наречени Вишну Татва. Както се казва от самия Брама в Брама Самхита, Ангани Ясаса Календрия Вриттиманти. Този стих обяснява, че не само, че Богът може да извършва всякаква телесна дейност с всеки от своите крайници, но също той може да види чрез очите на своите Вишну разширения или наистина чрез очите на всяко живо същество. И по подобен начин той може да чуе чрез очите на всеки Вишну или всяко Вишну или джива разширение. Шрила Вишванатха Чакравати Такур отбелязва, че въпреки Богът да може да извършва всяка дейност с всяко едно от сетивата си, в неговите трансцендентални забавления като Кришна, той обикновено гледа с очите си, докосва с ръцете си, слуша с ушите си и така нататък. Така той се държи като най-красивото и обаятелно малко пастирче. Ведическото знание се разширява от Брама, който е описан в първия текст на Шримад Бхагаватам като Ади Кави, или изначалният ведически учен. И въпреки това Брама не могъл да разбере трансценденталното тяло на Бог Кришна, тъй като той е отвъд обикновеното ведическо познание. Сред всички трансцендентални форми на Бога, двуръката му форма на Говинда, Кришна, е изначална и върховна. Така, забавлението на Говинда за краденето на масло, пиенето на мляко от гопите, грижата за теленцата, свиренето на флейта и игрането на детски спортове са изключителни дори в сравнение с дейностите на формите на Бог Вишна. Текст 3. Тези, които дори
да са установени в техните социални позиции, изоставят процеса на умозрителното знание и с тяхното тяло, ум и думи отдават почита си на описанията на твоята личност и дейности и отдадат живота си на тези разкази, които са дадени от теб лично и от твоите чисти предани, със сигурност покоряват, те покоряват, въпреки че ти си непобедим от никой в трите свята. Санскрита на този текст е Гяне праясан удапасе наманта ева дживанте сан мукаритам бхавадия вартам стане сита шрутигатам танува тануван манобхи е прая шоу джита джито пьяси таистри локям. Пояснение. Тук думата удапасия ясно означава, че човек трябва трябва дори да се опитва да разбере абсолютната истина чрез процеса на умозрителни разсъждения. Защото без съмнение това ще го доведе до несъвършено или безлично разбиране на Бога. Думата дживанти се отнася до преданият, който винаги слуша за Бог Кришна, той ще се върне обратно при Бога. Дори и ако той не прави нищо, освен да поддържа съществуването си и да слуша темите, свързани с Бога. Шил Саната на Госвами е обяснил думите Тану Ван Манооби чрез тялото, думите и умът по три начина. Във връзка с преданите, чрез техните тела, думи и умове, те могат да победят Бог Кришна. Така, ставайки съвършени в Кришна съзнание, те могат да докоснат лотосовите нозе, неговите лотосови нозе със сърце, могат да го викат със своите думи и могат да постигнат личното му общуване в ума си, просто като си мислят за него. В случая с непреданите думите Тано Ван Маноби се отнасят до думите Аджита, непобедим, и означава, че тези, които не са заети в любовно служение на Бог Кришна, не могат да победят абсолютната истина чрез техните телесна сила, опитна реч или умствени възможности. Въпреки всички техни усилия, крайната истина остава отвъд техните способности. Във връзка с думата джита, победен, думите Тануван Манолби означават, че чистите предани на Бог Кришна побеждават неговото тяло, думи и ум. Тялото на Бог Кришна е победено, тъй като той винаги остава близко до своите чисти предани. Думите на Бог Кришна са победени, защото той винаги възхвалява своите предани. И умът му е победен, защото той винаги мисли за своите любими предани. Шила Вишваната Чакравати Такур е обяснил думите Тануван Маноби във връзка с думата Наманта – отдаване на почет. Той обяснява, че преданите могат да се възползват от трансценденталните теми за Бога, като отдават почитание на тези теми с техните тела, думи и ум. Човек може да използва своето тяло, като докосва земята с ръце и глава, докато отдава почитание на темите за Бога. Човек трябва да използва своите думи, като възхвалява трансценденталната литература, такава като Бхагавад Гита, ще имат Бхагаватам, а също и преданите, които разпространяват тази литература или проповядват. И човек трябва да използва ума си, като чувства голяма почет и удоволствие, докато слуша за трансценденталните теми за Бога. По този начин искреният предан, който е
постигна дори и малко трансцендентално знание за Бог Кришна, може да го покори и така да се върне обратно при Бога за вечен живот в близост до Бога. Четири. Shreya strim bhaktim udasyate vibho klishantiye kevala bhoda labhyate labhaye tesham masau klishala eva shishyate nanyatyatha stulatusha vatatinam. Мой скъпи Господи, преданото служене на Теб е най-добрият път за себепознание. Ако някой изостави този път и се заеме с натрупване на умозрително познание, той просто ще преминава през трудния път и никога няма да постигне желания резултат. Като личност, който се опитва да извади зърно от празната шушулка на житото, той, този, който просто само размишлява, не може да постигне себепознание. И неговата полза или резултатът ще бъде само неприятности. Пояснение. Любовното служение на върховната личност е естествено и вечна дейност на всяко живо същество. Ако някой се отрече от собствената си естествена функция и вместо това с усилия търси така наречено просветление чрез безличностно спекулативно знание, резултатът ще е просто трудности и препятствия, които произлизат от следването на изкуствен процес. Един глупак може да се опитва да извади зърно от празната шушулка, без да знае, че вече зърното е взето. По същия начин, глупавите са хората, които използват ума си отново и отново, за да търсят знание, без да се отдадат на Върховната Божествена Личност. Защото Върховният Бог е този, който е самата същност и цел на знанието. Също както зърното е същността на земеделските усилия. Ведическото знание или наистина материалната наука без върховната личност е като една празна шушулка. Човек може да спори, че чрез практикуването на йога или развиването на имперсонално познание, човек ще постигне престиж, богатство, мистични сили или дори безличностно освобождение. Но тези така наречени ползи са действително безполезни, тъй като те не дават на живото същество възможност да достигне естествената си позиция на любовно служение на Върховния Бог. Затова и такива резултати, които са външни към естествената същностна природа на живото същество, те са временни. Както се казва в Нарасимха Пурана, Ватриешу, Пушпешу, Палеешу, Тоешу, Акрита, Лабхешу, Вадайва, Сатсу, Бхактясу, Лабхе, Пуруше, Пуране, Тяти, Ким, Артхам, Прияте, Праянта. Тъй като изначалната божествена личност лесно може да бъде достигната, като се предлага неща като листа, плодове, цветя и вода, които може да бъдат намерени навсякъде лесно. Защо има нужда човек да полага усилия отделно, за да постигне освобождение? Въпреки че процесът на преданно служение към Бог Кришна е много прост, е изключително трудно за упоритите обусловени души напълно да се смирят пред върховната личност и да бъдат погълнати 24 часа на ден в неговото любовно служене. Настроението на любовно служене е анатема за обърканите обусловени души, решени да отхвърлят Бога
да се наслаждават. Когато такива упорити, обословени души се опитат да пренебрегнат отдаването на Бога чрез горделивите си опити в философските размишления, въздържанията и йога, те отново се връщат на материална платформа чрез могъщите закони на Бога и насилствено се сливат в бурния океан на незначителността, наречен материалния свят. Хари Кришна. Шримад Бхагаватам ки джае.